Здравейте, хора! Вие сте на канала Александър, Светът на Александър. Това е трета част, надявам се да сте я очаквали. 2017 година. Тук май съм направил 2. Тук съм направил 2 годинки, хора. Това ми е кръщенето. Трета част. Но надявам се да ви хареса. Но ние нека да започваме. Лайчета. Това са оригинални снимки, както и предните части. Ето всичко. О, боже мой! Ето тук е мама. Чакайте да ви покажа. Ето я мама. Ето я. Така. Ето ме и мене. Вижте. За мен дето е синя, на мама е розова. Аз искам да си имам много сестричка, но няма и да имам. Това е тати и там е мамачка. Ой, боже мой! Това е пипата. Ето ни всички, ние сме по средата. Сега ще ви кажа всички мои роднини. Това е Чичи, аз, тати, мама, братовчет ми, леля ми. Ето това е един. Това е пак приятелка на мама. Много съм забравил името. Някой от тях е Ника, а някой от друг е Влади, или как беше, и аз съм забравил. Ето това е Чичи, баба Мара. Това е дядо Величко. Ето това е дядо Стели. Ето това е баба Балетка. И нека нататък да продължим снимките. Опа-на! Някой се разлива на кръщенето. Тази снимка я знам и ми е любима. Да ви кажа. Опа! Това е Леля, аз, мама и братовчет ми бати. Имаме ние. Това е ние цялото семейство. Значи си има една сестра и двама братя. 3 деца са били. Това е единия. Това е майката, това е бащата на моя баща. Това е сестрата, дето това е била майката и бащата. Това е сестрата. Ето това е брата и това е брата. Те са били заедно. Така. И вече това е мой баща Леля и вие знаете. Защото ви бях казала, ой, боже мой, че се оплаш. О, боже, тук съм в количката. Изчакайте. Надявам се нещо да се прочели.
Нещо заби хора. Аз имах две колички. Имах една синя и тая червената. Дето е така. Ето го иди стерени. Така. Пак тук говорим, но не можете да видите. Това е баба Мара. Дето си е щупила ръката. Надявам се да се оправя. Искам да преминем тези снимки вече. Айде, любимите ми снимки кръдня. Тук съм къдрав. Аз искам пак да съм къдрав, но като съм се почил много като бебе и те са му постригали кадриците. Що ми ги постригах? Ако ми ги бяха постригали, аз сега щях да съм къдрав. Мама. Аз тук смучих палца си. О, божечки. Йопа, ръсете. Ето пак цялото семейство. Роднини. Той обаче си е сучила. Той по принцип носи и лещи. Ако казах правилно. Ето. Лея с клаусмика. Изглежда на баба прилича. Но аз тези не пусна. Момичето е такова, аз дори не го познавам. Така. Това не е баща ми. О, Боже! Ой. Тук една годинка ли правя? Честит кръщене, Алекс. Защо е написано Алекс? Опа, камерата ми падна, хора, се извинявам. О, Боже мой, как може да паднеш камера? Ето, тук пише честито кръщене, Алекс. Но тук защо пише, но не знам. Тук има и пепенце. А що и тортата са снимали? Що толкова много? Аз сега ще покажа това. Дето е снимката, изчакайте. Ще го върна. Хора, ето го. О, вие май не виждате. Ето това изчакайте. Защо е така тъмно? Виждате ли? Ето. Ето същото синьо, ама вие по някаква причина не виждате. И сега ще ви покажа. Хора, надявам се сега да видите. Ето го синьо. Синичко, едно и също, ето. И от кръщенето връщаме го на място. И нека сега да продължиме. Ако има
снимки. Това мама го снимава. Защото няма кой да е с маникюр. Какво пише? Герданче. Тати ми беше казал за колата. Аз мога да ви я покажа, че е тук. Но не знам точно къде е. Май на терасата сигурно, но няма къде да бъде. Това светеше. Значи имаше едни копчета, дето то се натискаше и ето то свети. Но аз съм забрала, понеже то вече не работи. Стари времена, старо нещо. Баба Мара и той не. Мале, аз мислех, че ще е кратко, бе. Не е било кратко, бе. Спинер. Я да го видя. Спинер, мама, дай ми спинера. Ой, я се намали веднага. Кой ти е казвал да се увеличиш? И това е. Чао, хора, надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да сложите камбанката, да се абонирате и да слагате лайкове, за да очаквате четвърта част. Чао от мене! Надявам се да ви е харесало. Чао!